Искам и аз днеска да се включа с моята думичка. И когато така мислих с какво да ви поздравя днешния ден, аз си казах, че едно нещо е много важно, което през тези дни, когато около нас постоянно има някакви такива лоши новини или просто всички някакво взима страх, да си някак запазим мир в сърцето, което е много важно, защото мир не е от това, което някак е създадено от външните обстоятелства, които има, защото такъв мир никога няма да може да има и да трае, а по-скоро един мир в сърцето, който не излиза от присъствието на Бога, присъствието на Исус Христос и Светия Дух в Него. А това е нещо много важно, защото и каквото да има около нас, то може да има различни неща и ние можем да сме подлагани на различни изпитания, проблеми и тежкости и заплашвания. Обаче мир в сърцето може да придобием само в случая, че просто там пуснем Бог и всичко, което преживяваме, да го живеем заедно с Него.